говори, днес е празник на славянските народи. На радост гърдите напира, сърце и младежко от вас се побира. Венци сме убили с божур перника, люля цибели и госта и глик. Днес е празник голям за народа на двамата брати Кирил и Методий. Скъпи гости, уважаеми преподаватели, драги учители, добре дошли на празничното тържество, посветено на нашия най-светъл и любим празник. 24 май, денят на славянската писменост, българската просвета, книжнина и култура. Днес сме се събрали не само да почетем паметта на братята първоучители и на всички културни и просветни деятели. Събрали сме се още за да покажем, че в нашето малко село има живот. Живот на творци, живот на хора, отдадени на науката и културата. На 24 май българинът се връща към вековното начало от слово, мисъл и дело, положено от първоучителите. Това е празник, символ на родното, българското. Празник, който ни дава право да се гордем, че и ние сме дали нещо на света и на всички славяни книги да четат. Да приветстваме госпожа Петя Цанова, директор на Основно училище Васил Левски. Уважаеми колеги, скъпи гости, скъпи наши съмишленици, лично от свое име искам да ви поздравя с Деня на българската просвета и култура и Денят на нашата писменост. На 24 май българският народ отдава почит на словото, културата и духовността. На този ден свеждаме глави и се прекланяме пред делото на светите братя Кирил и Методий, които запалиха пламъка на словото и поведоха народа ни към нова ера, към ерата на посвещението, на свободата и равенството. 24 май е най-светлият български празник, който ни напомня, че България е заслужила признателността и уважението не само на славянските народи, но и на света. Днес, векове след святото дело на солунските братя и техните ученици, за нас повече от всякога е важно да открием истинското съдържание и смисъла на думите напреда, култура и човечност. Наложително е отново да издигнем в култ просветата, защото словото и знанието ще осветят пътя ни напред като единна и силна нация. Скъпи учители, благодарение на вашия неуморен труд и професионализъм, българският дух е оцелял в тези трудни времена. Благодаря ви, че не жалите сили и енергия, за да запалите искрата на знанието в сърцата на най-малките, на нашите деца и ученици. Благодаря ви, че разкривате пред хората необятния свят на историята, че чрез книгите хората откриват колко красиви и силни могат да бъдат думите. Словото ни подтиква да споделяме, да мислим, да се развиваме, да рисуваме света пред своите очи. Словото може да бъде сила, защото вече 12 века българското слово е извор на вдъхновение, знаме на борбите за свобода и обединение на българския народ. Грамотността и стремежа към знание са били и ще бъдат неизменни ценности за нас. Нека днес си пожелаем заедно да съхраним мястото на българската култура и история във всяко българско сърце. Честит празник! Бъдете здрави! И слага от цветя пред портрета на братята Кирил и Методий. Кратък рецитал ще представят учениците от 3 клас. Слово родно ти златни доспехи застана и така ти събра племена в народ, повелича с ореола тегети Балкана и заскърца в лите патията. Чести слова, честно българско слово, път получи буквите кирилски, на път тръгна ти зима снежна сурова. Озарено тръгна с нежни мечли. И когато от Солун придигнала близка, пред дворецът е срещнаха цари народ, поклониха се с песен, приветствия ниско и огромно бе слънцето своя слънце.
И аз изпитвам на човешка радост, че в този страшен век на тъмнината в България се свети нелеклада, а буквите на словенските брати. Земя 1300 годишна, земя от заречен суд, в твоите руби лесно се диша и покрува по всякакви крили. Земя родила ти люди методи, надминали и бъдни времена. На моя род, славянски плевослода, към ти безсмъртната е светлина. Ще ме колете, ще ме веселите.
Тайна под Георгиева. От ония дни, когато вие сътворихте същината и книгата, много месеци раздява дяде, а речта ми родна не обя. Тя роди сказания и песни, звънки като гласови се вдига, гребни като бойна зимна буря, вечни като пролетно заря. Днес слънцето по-ярко се издига. Днес празник е на българската книга, която тъй обичаш да четеш. Създадох я и Кирил и Методий. Светилник бе ни тя през векове. Издига я, приятел и бъди. С книгата днес твоя земята, буди небето с чудните звезди. Ще изберем после най-хубаво. Кои са те